Все повече професии и занаяти замират. За причините след малко. Добър вечер, това са новините на TVN, аз съм Ина Виденова. Ето какво ще видите още. Кой е собственикът на военния завод Дунарит? Расте броят на заболелите от туберкулоза. Спортното училище в Силистра изхранва децата с по 2 лева. Все повече професии и занаяти замират. Оказва се, че една от тях е обущарството. В град като Русе, където живеят 150 000 души, има едва 7 обущарници, а майсторите са общо 15. Каква е причината за замирането на занаята и може ли да се възроди? Отговорите потърсиха Капка Панайотова и операторът Димо Кирилов. Желаещите да се занимават с обущарство са малко, казват хората от бранша. Не такъв обаче е случаят с 28-годишният Симеон. Той навлиза в занаята преди 8 години, когато е останал без работа. Дойдох един ден и само като прекрачих прага, просто занаята ме грабна. Аз никога не съм вярвал, че ще се занимавам с занаячийска работа. И просто като усетих миризмата на кожа, на лепило, като чух машините, звука, то ме грабна от първия момент. Симеон обича работата си и казва, че не би сменил професията с друга, колкото до доходите. Бих казал, че финансово съм много добре. Всички родители искат най-доброто за детето си като висше образование, което върви ръка за ръка с високите доходи, смятат те. Завършилите обаче често не успяват да се реализират на пазара на труда заради липса на свободни работни места в дадения сектор, казват експертите. Необходимост има от развитие на занаятите, но затова трябва да има и специализирани училища, и такива има в страната. В Русе обаче няма такива учебни заведения, а това е проблем за всички, смята овощарят Петър Николов. Той е в занаята вече 45 години. 4 от 7-те обущарници в града са негови. Имаме нужда от 2-3 момчета млади да предадим занаята заедно с моите синови, но не можем. Значи няма желаящи. Проблемът може да се реши, ако се разкрият занаятчийски паралелки, смята Николов. На времето имаше в облеклото паралелки, всяка година излизаха може би около 30 професионалисти. И нямаше глад. В България трябва някак такива кадри, но те са малко на брой. Образуването на занаятчийски паралелки е трудно, допълни Райнов. Причината – Министерството на образованието разкрива паралелки според търсенето на бизнеса, а той, за разлика от обществото, няма нужда от обущари. Ръст на заболелите от туберкулоза за първите 6 месеца на годината. Това отчитат експертите. Данните сочат, че разболелите са два пъти повече в сравнение с 2016. В момента в област Русе се провеждат изследвания с мобилен апарат, които са част от програмата «Подобряване на контрола на туберкулозата в България» към Министерството на здравеопазването. Изследванията са насочени към рискови групи като лица, които не са здравно осигурени, нямат платени здравни осигуровки и към тези, които имат нисък здравен статус. Също така и хора, които нямат възможност да посетят личния си лекар или да бъдат прегледани или изследвани от специалист. За да провери на място как протичат прегледите, наш екип днес беше във Ветово. И са минали повече от 100 лица, което означава, че проблема е доста сериозен, хората са заинтересовани, защото целевата група, която се обхваща по тази програма, са уязвимите групи. Прегледът с апарата, наречен флуорограф, е съпроводено с попълване на кратка анкета и бланка за информирано съгласие. По този начин се цели да бъдат диагностицирани близо 600 лица от рискови групи за наличие на туберкулоза. За 2016 година ние сме обхванали общо 443 лица с анкета и проба манту. От тези бройки имаме 10 лица, които е открита туберкулоза в активна фаза на лечение.
Оказва се, че за първата половина на тази година двойно повече се е повишила заболеваемостта от туберкулоза. Хората от Ветово смятат, че подобни кампании са ефективни. Хората се нуждаят от безплатните прегледи, защото някои хора нямат пари да отидат на преглед. Просто доволни сме. И всичко доволно. Толкова с години не е идвал такъв рентген безплатен за туберкулоза и много сме доволни, които ние не сме, нямаме здравни осигуровки, всичко безплатно, нали, ще ни са такова задействат, които са болни. Много доволни сме. Резултатите от проведените изследвания ще бъдат готови след 15 септември. И към актуалната тема през септември. По-малко първокласници ще прекрачат прага на училищата в Добричко. И тази година броят им намалява с около 100 деца. 1351 са записаните първокласници до момента в училищата в Добричка област. Това съобщи Жоро Тошков, началник на регионалното управление на образованието. Според държавния план прием, т.е. план приема на училищата, които са заявили, 1735 ученика. До преди една седмица има записани 1351 за областта, говорим. При реален брой ученици от миналата година, първокласници 1585. Във всички общини в областта учениците намаляват, коментира Тошков. Неофит Рилски, село Ловчанци, основно училище. Миналата година са били 15 ученици, тази година имаме 6 реално записани. Така че, където и да вземем, едно и също. Има спад. Най-голям е спадът на първокласници в град Добрич. Очаква се в областния център те да са под 700, с около 100 деца по-малко от миналата година. Заради демографската криза и миграцията, миналата година бяха закрити 9 училища в региона. За учебната 2017-2018 година врати няма да отвори училището в село Телерик. Оставаме на тема образование. Дни преди началото на новата учебна година, решението на известно издателство да предложи цветни и черно-бели учебници породи вълна от възмущение сред обществото. Идеята на издателството да не удря по джоба родителите с по-малки финансови възможности доведе до въпроса разделят ли двата вида учебници децата според социалния им статус. Отношение по въпроса взе и професор Петко Петков от Великотърновския университет, който е и автор на учебници. Според професор Петков, излишно се драматизира темата за черно-белите учебници и не се влага точен смисъл в понятието дискриминация. Ако има проблем, то той идва оттам, че на сайта на въпросното издателство е посочено, че черно-белите учебници са за социално слаби. Самото използване на понятията богат и беден в нашето разтерзано вътрешно противоречие общество е доста обидно, макар че е факт. Тоест, искам да кажа, че като автор, съавтор и човек, който е работил по тази материя, много добре знам, че след като съдържанието е изискано, одобрено, рецензирано, учебника, че е черно-бял, не е чак толкова голяма беда. Ученици и родители от Велико Търново също споделиха своята позиция. Според мен няма голямо значение дали учебника е цветен или черно-бял. Важно е просто да научиш нещо и да разбереш материала. Ами за децата е по-хубаво да ми е шарено. Аз самата от малка ми е по-интересно като ми е шарено. Няма значение за мен като цяло, смисъл учебника са един и същ. Дали ще е цветен или черно-белен, важна е информацията. Наредбата на Министерството на образованието и науката гласи, че по предмети, по които илюстрациите не са от голямо значение, като химия и математика, помагалата могат да са и в двата варианта. От издателството обаче са решили да запазят само по-скъпите цветни варианти и да спрат печатането на черно-белите. В крайна сметка, в навечерието на новата учебна година, притеснението трябва да е за съдържанието, а не за цвета на учебниците. Още на тема образование по-късно в емисията. Продължаваме с другите новини от деня. До месец TVN очаква решение по едно от делата срещу медията, които бяха заведени от Държавната агенция за закрила на детето. Причината – показани лица и съобщени инициали на непълнолетни лица, сочени за извършители на криминално деяние.
До делото се стигна заради пропуск при обработката на видеоматериала от заседание по делото срещу сочените за извършителите на убийството в село Николово през март тази година. Тоест, в репортажа бяха показани лицата и съобщени инициали на първите имена на двете момчета. Именно това е основният мотив за завеждане на съдебен иск от страна на Държавната агенция за закрила на детето, който днес беше представен в съдебната зала от Галина Петкова, главен инспектор в агенцията в Русе. Доказателства обаче не бяха изтъкнати. От съдебно заседание се установи, че реално няма доказване извършеното нарушение от страна на телевизия TVN и акта подлежи на отмяна само на това основание поради недоказаност на деянието. Затова адвокат Желязков е убеден в положителния изход на делото. Очаквам положителен изход и отмяна на наказателното постановление и наложената санкция на телевизията. Решението на Русенския районен съд се очаква до месец, а на 5 октомври ще се гледа другото дело. Емилиан Гебрев е собственик на Русенския военен завод Дунарит. Това заяви самият той в сутрешния блок на една от националните телевизии. Той заяви, че предприятието е икономически стабилно и не е необходимо да бъде спасявано. Доказателство за това са резултатите от миналата година. За 2016 календарна финансова година Дунарит има печалба от 28 милиона лева, каза Гебрев. Той опроверга твърденията на икономическия министър Емил Караниколов за неясна собственост на предприятието. По думите му, притежател на 99,52% от Дунарит е неговата фирма Емко, а останалите 0,48% той притежава като физическо лице. Гебрев отрече твърденията за източване на дружеството в посока към собственика на КТБ Цветан Василев. Шивачки, миньори и служители в хипермаркет излязоха на протест днес пред Народното събрание. Причината са неизплатени заплати. На демонстрация срещу некоректните работодатели дойдоха десетки хора. Официално се смята, че са засегнати най-малко 50 000 души. Протестът е обявен като национален и е срещу работодателския произвол. Сред най-наболелите проблеми те посочват неизплатените заплати в различни дружества в техния бранш. Те настояват пред институциите за спешни мерки в защита на работниците, като това неизплащането на заплати да бъде криминализирано. Омбудсманът Майя Манолова подкрепи протестиращите. Някои от предложенията и депутатите вече са приели на първо четене, но според нея това не е достатъчно. Трябва да се забрани продажбата на фирми на клошари, без да са си платили заплатите на работниците. В момента продаваш на социално слаб и нямаш ангажимент по плащане на заплати, обясни Манолова. Преди време народните представители гласуваха инспекцията по труда да следи дали фирмите плащат заплати и обезщетения и на напуснали служители. Както и фирми, които не са изплатили дължимото на служителите си, да не участват в обществени поръчки. Но за да получат хората парите си, поне от държавата, трябва друго. Омбудсманът и протестиращите искат всичките им предложения да бъдат приети до края на месеца. Продължаваме с международните новини. Бедствено положение е обявено за Карибските острови Пуерто-Рико, както и за американския щат Флорида. Причината е приближаващия ураган Ирма. Докато жителите на Тексас и Луизиана се възстановяват от последствията от урагана Харви, нова заплаха приближава източните брегове на Централна Америка. Ураганът Ирма, който поддържа скорост на вятъра от 220 км в час, се очаква да връхлети Карибските острови и Пуерто-Рико в следващите 24 до 36 часа. Според Националния ураганен център на САЩ, нивото на водите в бедствените райони се очаква да се покачи с 3 метра, а силата на Ирма да е разрушителна. Тъй като е рано да се предвиди точният маршрут, по който ураганът ще премине, бедствено положение е обявено и в американският щат Флорида. Губернаторът на Пуерто-Рико Рикардо Русело е обявил откриването на бедствено убежище с капацитет до 62 000 души. Жителите на Пуерто-Рико се запасяват с вода, храна и принадлежности от първа необходимост в очакване на унищожителния ураган. Само ден след поредния ядрен опит, Северна Корея се готви за изстрелването на поредната ракета. Пхеньян транспортира междуконтинентална балистична ракета към западното си крайбрежие.
Транспортирането на ракетата е започнало вчера, само ден след извършването на шестия ядрен опит. Смята се, че Северна Корея е готова да изстреля още ракети, включително междуконтинентални, по всяко време. Американският президент Доналд Тръмп предупреди, че САЩ са готови да използват ядрено оръжие срещу Северна Корея, ако продължи да заплашва американски територии или съюзници на Вашингтон. В изявлението се казва още, че военният отговор на САЩ ще бъде масиран, ефективен и подтискащ. Според руският президент Владимир Путин пък, налагането на по-тежки санкции срещу Северна Корея заради ядрената й програма щяло да бъде контрапродуктивно. Цитиран от Reuters, Путин добави, че Русия осъжда опитите на Северна Корея и че те са провокация, но засилването на военната истерия би довело единствено до глобална катастрофа. Няма друг път, освен мирния, допълни още той. Останете с нас, в емисията ще ви покажем още. По-ниски добиви от слънчоглед в Добричко. Проучват форумния комплекс на Никополис ад Иструм. Цената на слънчогледа е по-ниска от тази на рапицата, алармираха добруджански зърнопроизводители. Едновременно с това добивите не оправдаха очакванията на стопаните за добра реколта заради продължителното засушаване. Репортаж на Надежда Карапанчева от Добрич. Малко над 15% от слънчогледа в Добричко вече е прибран. Средният добив от тази култура обаче е едва 215 кг от декар. Изкупната цена пък е несравнимо по-ниска от миналогодишната. Кристиян Петков обработва около 19 000 декара земя в генерал Тошевските села Градини и Сноп. Добивът при него е малко по-висок, както и предлаганата изкупна цена, но въпреки това, ако продава сега, ще бъде на загуба. Цената е адски зле, 55 стотинки от място за килограм слънчоглед, което при тези добиви ние сме с 2-30 лева вътре. Сериозни жеги бяха порядъка на 20-25 дена, беше 38-39 градуса и драстично намалиха добива на слънчоглед. Заместник-председателят на Националната асоциация на зърнопроизводителите смята, че има картелно споразумение между маслобойните в България. Има някаква договорка между българските преработватели за тази ниска цена. Примерно не може рапицата да е на цена между 660-670 лева, а слънчогледа да е 510. И докато големите зърнопроизводители, които имат собствени складове, могат да изчакат по-изгодни цени на слънчогледа, то малките стопани са принудени да продават сега, макар и на загуба. 23 стари и опасни тополи ще бъдат премахнати в Шумен. Изрязването им започна тази седмица и трябва да приключи до неделя. Първи бяха отрязани опасните дървета в района срещу тежкия полк. Според общинските специалисти по озеленяване, 18 тополи по улица Марица в участъка от Васил Друмев до Климент Охридски са опасни. Станислав Стоев живее близо до този район. Той одобрява премахването. Тополите са много опасни, тъй като е меко дърво и в посредата изгниват и външно не се личи. Има много случаи, когато са много години, просто не се знае кога ще падне и ще пострада някой. Къде кола, премачкат къща и така. Така че, щом имат точно кога са засети и са минали периода на годност, би трябвало да се премахнат. Шуменецът обаче цени и зеленината в града. Обаче трябва да бъдат засадени други дървета, защото зеленината няма кой да ни я възстанови. Премахването и подрязването на опасни дървета започна в началото на август, като основно се работеше в централните части на Шумен и около училищата. Уникални находки на монети и керамични артефакти откриха археолози при разкопките на форумния комплекс на античния римски град Никополис ад Иструм, който се намира само на 20 км северно от Велико Търново. Финансирането на археологическите разкопки е в размер на 18 000 лева, а секторът не е проучван от 30 години. Проучването на югозападния ъгъл на комплекса Агора, целият площаден комплекс на античния град, ще стане достъпен за посетители от всички страни. Разкопките ще дадат и нова информация за градоустройството на Никополис ад Иструм, обясни археологът доктор Иван Църов. Сега дума, това е един малък площад, много по-малък, отколкото е главния площад, главния форум на Никополис, но също така богато украсен, богато декориран и представляваш едно архитектурно бижу.
В разкопките се включват и млади студенти по археология. В чужбина, в Англия, специалността ми е археология и история. И съм втора година, втори курс. И се занимаваме точно с антична и средновековна археология. Разкопките в Никополиса Тиструм ще продължат през целия месец. Предвижда се да бъдат направени и геофизични проучвания, които да покажат къде би било най-ефективно да се работи през следващата година. Над 200 души от български и чужди клубове ще вземат участие в таз годишното шесто издание на историческата възстановка «Доблест и слава на Шуменската крепост». През 2017 събитието ще се проведе в два поредни дни. Всички носят знамена, наречени бандери. Традиционният фестивал «Доблест и слава» е посветен на битката от 1444 година между кръстоносците на крал Владислав Ягело и армиите на султан Мурад II. Атрактивната възстановка на тези исторически събития ще се проведе на 23 септември на Шуменската крепост. Самият фестивал обаче ще започне още в петък край Стария град с изграждане на военен лагер. Там, в рамките на времето от 14 до 20 часа ще имат възможност гостите и които са посетителите да видят демонстрации на коне, всякакви възможности за и умения с коне. Ще има възможност да се видят средновековни храни, да се дегустират. Ще има изградено стрелбище за стрелба с лък, на които ще се покаже как стреля с лък и всеки може да се опитва да стреля с лък. Демонстрациите ще бъдат изпълнени от Варненското сдружение за възстановяване и съхраняване на българските традиции Авитохол. В събота началото на фестивала ще бъде дадено в 10.30 часа с демонстративни боеве, а час по-късно една срещу друга ще застанат армиите на краля и султана. И започва възстановката, която ще бъде в битката на Владислав Варненче, която ще бъде в две действия до около 13 часа и след това второ действие превземането на самата крепост. Във възстановката на битката ще участват над 200 представители на два клуба от Чехия, един от Румъния, на Дружество Традиция от цялата страна и представители на Шуменския комитет Крум Страшни. Докато почти 2500 училища в България се подготвят за старта на новата учебна година, за 6 от тях първия звънец вече удари. Едното се намира в Русе и това е спортното училище майор Атанас Озунов. Какви са очакванията на директора му Борис Цветанов и какво ново предстои за школото? Вижте в следващия репортаж. От Русенското спортно училище са излезли едни от най-големите имена в българския спорт. Олимпийските шампиони Валентин Йорданов, Христо Марков и Таню Киряков са прославили страната ни по целия свят. Основната цел на школото е принос към националния спорт. От няколко години насам русенските спортисти се нареждат на първо място по успехи пред своите връстници от другите градове, като и тази година целта е същата. Имаме участие на европейски първенства, повдигане на тежести, където заехме призови медали, имаме 4 златни медала, един сребърен и участие на европейско първенство по бокс, където имаме за момчета и за момичета, където имаме един златен и един сребърен медал. Училището участва в проект на стойност 2 милиона и 700 хиляди лева, заедно с Спортната академия на Румъния, както и спортните министерства на двете държави за оборудване на технически кабинети. Те първа предстоят ремонтни дейности на общежитието, сградата на училището и басейнът в нея. Министерството на младежта и спорта отпуснаха 3 милиона 81 хиляди за реновиране на двете сгради на училището и на общежитието и 581 хиляди лева, които са за оборудване на столовата и чинови маси, столови, всичко каквото е необходимо. Интерактивни дъски, мултимедии, телевизори, всичко каквото е необходимо за едно съвременно обучение в едно вече съвременно училище. Основен проблем пред Цветанов е демографската криза, но ето защо според него децата трябва да изберат спортното училище. Спортното училище, както и училището по изкуствата, това са училища за знаещи и можещи деца. Така че, искайки всеки един да докаже себе си, нали, в индивидуалните видове спорт, в груповите видове спорт, трябва да бъде в спортното училище и тренирайки дворазово и учейки да докаже себе си, че е добър спортист и състезател за
съответната дисциплина. Съвсем скоро училището в Русе ще може да се похвали с модерна база, приятна за живеене и учене среда, в която да продължат да се шлифоват едни от най-добрите спортисти на България. Оставаме на тема спорт и образование. С 2 лева на ден спортното училище в Силистра изхранва възпитаниците си. Вече 7-ма година учебното заведение не получава субсидия от общината, но пък е в десетката на училищата в региона по резултати от матури и има спечелени над 400 медала. Първият ден от септември беше открита учебната година в спортното училище в Силистра. Близо 200 деца усъвършенстват уменията си в 7 вида спорт, но парите за издръжката им не стигат. Не са достатъчни, трябва да ви кажа, че все повече заплатите на учителите поглъщат бюджета, малко става за издръжка. Ние сме длъжни да търсим спонсори, да се побираме в този делегиран бюджет, който ни се полага и да успяваме. Целеви средства за храна училището не получава. Днес окладът им е от 2 лева, като 50 стотинки доплащат децата. А ако има субсидия за храна, ще могат да им осигурят и закуска, и вечеря. До моето идване е имало общинска субсидия от 50-60 хиляди лева. В момента се дава на клубовите, на спортните клубови, има заделени пари за тях, но за училището няма такава субсидия. За да бъде спортната подготовка ефективна, храненето има важно значение и е важен фактор. То трябва да отговаря на определена калоричност, състав, белтъчини, въглехидрати. На мен храната ми стига, но съм забелязвала ученици, на които искат още. И за нас спортистите е важно да се храним. Равносметката за 12 години е сериозна. Над 400 медала и 13 държавни рекорда. А половината от завършващите училището продължават във висши учебни заведения. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVNBG. От мен Инна Виденова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.